15 минути ще бъдат по новата магистрала до, до терените, децевик. Имаш всякак достъп от всички точки на София. Елементарно. Както са го направили хората по белия свят. Виждате в Мюнхен, стадиона, като играе Мюнхен 1860 и Байерн Мюнхен, единия път е син, другия червен. Ама, те, сигурно Байерн има по-малко пари и не може да си направи собствен стадион. Защо да го правят? Хората мислят. Както сега програмата е петък, събота, неделя, понеделник, 4 дни, както дава телевизията, нима не могат софийските отбори да играят на един такъв стадион? Да, колегата. Топ спорт. Върнем към детско-юношеския футбол. Всеобща е тайната, казвам се, обща е тайната, че треньорите от детско-юношеските школи вземат пари от децата. На всички нива. От деца до юноши се вземат пари, който си плаща родител, детето играе, то на ръка. Вие лично какво правите или какво бихте направили, за да се пресече тази причина? Аз тази година съм уволнил двама. Но не е само това, начин, не е това причината, предполагам. Реално най-добрите деца не могат да стигнат до... Заради това ги уволних. Точно заради това ги уволних, защото разбрах, че... Но, вижте, затова са виновни родителите. Значи, всички сме родители, предполагам тук, някои, ако не са, ще станат. Голяма част от родителите имат болни амбиции. Моето дете е страшно. Моето дете не му обръща достатъчно внимание. Моето дете, ако го пуснат, ще е новия Роналдо или тем подобни работи. И тръгват и ги ръчкат треньорите. Ако може нещо, пускай го, аз седи какво си. И някои от тях се подават на това нещо. Ето аз ви казвам, аз съм уволнил двама човека за това нещо. Преди години, деца вика, една от легендите на Славия, също го уволних за това нещо, защото го хванах, че взима пари от родители. Това в Славия, ако някой ми каже, даже чрез вашите медии искам да се обърна, ако някой треньор иска от родителите пари или нещо такова, директно да идват при мен. Нито един няма да го оставя. Не за нещо друго, защото смятам, че трябва да играят най-добрите, а не на месара, на бакалина или на тоя, дето дава пари. Не знам при Никифор как е, но при мен е наистина така. Аз имам 12 групи, 12 треньора и двама хвана. Аз смятам, че общината, всека една община, как го е решил Лечков? Лечков е кмет. Е. С него хляба, в него ножа. Това така. Е твой лав от много време. Точно така. Така, обаче другите нямат кметове президенти на футболната. Е, да, ама той взе 3 милиона и 800 хиляди направи стадион. Да дадат на всички и нас по толкова да си оправим стадиони. Това не мисля точно така. Аз просто искам да ви кажа, че футболния съюз няма да направи нищо. Няма да направи нищо, защото те се репчат на държавата и викат, ние сме самостоятелна структура, вие не сте хората, които ще ни кажете. Да, да, ама като се класира отбора, като има пари, може да се надуваш. А сега на гол гъсчи в те пиштови. Не става така, само да се репчиш. Ако не, държавата сме до никъде. Ако държавата сега в момента не помогне, аз затова съм сигурен, че ако държавата помогне малко, децика, можем да вземем и кадърен треньор от чужбина. Само, че на този треньор не може да му кажеш, абе, пусни двама от Левски, пусни трима от Литекс, пусни четири от ЦСКА. Он я гледа и казва, то, другите, айде, аут. Не става. Нито пък човека като авторитет, това нещо ще се случи. Понеже ме питахте къде е работил той, защото дали бил сърбин или бил босненец. Или го може, или не го може. Аз съм сигурен, че ако ние всички клубове обединим усилията си и ако трябва да намерим начин да се срещнем и да разговаряме децика с премиера на нашата държава, аз съм сигурен, че той ще намери решение и ще намери начин децика да се започне да се прави нещо по този въпрос. Тя с магическа пръчка няма да стане тая. Той няма откъде да извади хазната празна. Няма да извади 100 милиона и да каже правете тук и там. Няма. Просто
трябва по-малко, по-малко да се започне нещо и вече с общи усилия да се търси решение на този въпрос. Но пак най-главното е да се върнем на 15-та точка. Ако държавата не промени отношението си към хората, които искат да дават пари за спорта, ако няма данъчни облекчения за такива фирми, които помагат на спорта, просто нищо няма да се случи. Никъде по света го няма това нещо. Никъде. Никъде. Не вярвам и в Ботсвана да съществува подобен род отношение към хората, които дават пари за спорта. От държавите на Балканите единствено сърбите са горе-долу на нашото дередже. Горе-долу. Всичките други, и Босна и Херцеговина, и Гърция, и Турция, и Румъния, всичките са в космоса в сравнение с нас. Да не говорим за Гърция и Турция, просто няма шанс. Всеки един отбор от първа лига в Гърция взима между 5 и 9 милиона. Най-малко получава последния 3 милиона и половина. 3 милиона и половина евро. Помощи от държавата. И разбира се, всека година. 3 милиона и половина. Никифоре, ти не си ги сънувал. Ми и аз не съм. Къде е Лом, къде е Лондон? И ние искаме нещо да се случи. Затова, пак ви казвам, аз съм сигурен, че нито аз, нито Вангелов, нито повечето от футболните президенти искаме да ни се дават пари на ръка. Никой не иска пари. Изградете един терен, както каза, едно помощно игрище. Направете една съблекална, направете един пансион за децата да идват. Деца вика да учат, тези от другите села и градове да се учат там. Ние имаме училище спортно, в което учат. Направили сме некъде около 7-8 стаи. Този хотел, който е на стадион Славия, е на наша земя, но някога Груи Руков го е прехвърлил на строителни войски. И сега строителни войски ги приватизираха, прибраха си хотела и викат, извинявайте, ама взимате второ место. И това е. И ние плащаме сега наем за 10-12 стаи на строителни войски и там сме настанили децата, отремонтираме ги. Това е, тежко е положението, по принцип, дори да искаш нещо да направиш, срещаш неимоверно големи спънки. А е много по-лесно да се вика, ама това зависи и от вас, защото вие сега това, което ще отразите във вашите медии, ще напишете 2-3 неща, дето сме казали аз и Никифор и така ще си остане. А ако се обърнете наистина към... защото нали, медиите са седмата власт ли беха? Коя власт беха? Четвъртата власт.